Преди да започнем, искам да благодаря на PlayStation и PlayStation България за предоставеното копие на Rise of the Ronin. Уникални сте! Нека започнем! Your time has come. Rise as one. Rise of the Ronin е най-амбициозен проект на Team Ninja. Студиото доста се предизвика, създавайки игра, която е доста нетипична за тях от към мащаб. Та, този риск заслужава ли си? Ето моето мнение. Rise of the Ronin се развива в Едо, в средата на 19 век, по време на Бакуматсу, последните години от периода Едо. Играта описва бушим войната между шогуната Токугава и различни антишогунатски фракции, недоволни от западното влияние след принудителното повторно отваряне на Япония след периода Сакоко. Ние играем като безименен Ронин, като трябва да заемем позиция за коя страна да се сражаваме, прошогунатска или антишогунатска. По време на игра взимаме решения, които променят развитието на историята и съдбата на някой герой. Има и още към историята, но ще са спойлери. В началото на играта си създаваме наш Ронин и наш Блейд Твин, като има немалко опции за персонализиране. Дори може да си създадем Том Круз. Като не капки! Сега да отговоря на най-често задавания към мен въпрос, а и най-често срещания в интернет. Rise of the Ronin Souls-like игра ли е? Категорично не. Има елементи, които са характерни за жанра, но Rise of the Ronin е най-достъпната игра на Team Ninja от много години насам, ако не и в историята на студиото. По всяко време можете да настроите трудност на игра – Easy, Medium и Hard. Но имайте предвид, че дори на Easy някои сладки с босове или обикновени противници може да ви затруднят, но не до такава степен, че да счупяте джойстика, освен ако нямате сериозни проблеми с гнева. Признавам, често ми се случи да превключам от Medium на Easy, за да продължа с историята. Иначе от към геймплей бих определил Rise of the Ronin като смесица между Assassin's Creed и Ninja Gaiden. Има огромни зони с приятно количество странични дейности, макар че на моменти самите локации са малко празни и малко скучни за обикаляне и често предпочитах да използвам Fast Travel системата. Но когато решавах да изпълня някоя странична мисия или нещо за колекциониране, никога нямах чувството, че трябва да извървя хиляди километри и винаги ги бях на доста близко разстояние. Минус бих посочил, че доста от задачите на страничните мисии, а и понякога на главните, малко и много се повтаряха. Започни от точка А, стигни до точка Б, убий хикс брой главорези и се върни до точка А. Макар че понякога дори не се налагаше последното. Но уникалният екшън, забавният комбат, спасява от това чувство на досада. Като заговорих за комбат, Team Ninja отново майсторски са създали да се чувстваме като епични бойци. Затова според мен са едни от най-добрите в създаването на екшън игри. В Rise of the Ronin има богат избор на различни видове меле оръжия. Катани, саби, два меча, копия и много други, като има и дори такива, с които може и да се стреля. Всеки един вид има различни бойни стилове, които се отключват с развитието на историята, като те не са само за украса, а имат и тактическо значение при битките. В зависимост срещу какъв противник се изправяте и неговия стил, вашият може да е по-слаб или по-силен и това да зависи колко демидж ще му вземете. Но внимавайте, имате стамина или в случая ки, което определя колко време може да нападате или да блокирате. Противниците също имат ограничено количество ки и когато успеете да го свалите, можете да активирате специална атака, която нанася critical damage. За да избегнете да свърши вашето ки, то можете да парирате атаките на противника, като така можете пак да го оставите без защита и да му нанесете critical damage или да го оплашите. Но момента, в който можете да парирате дадена атака е доста кратък и може често да ви се случва да натискате копчето, но вместо това противника да ви вземе кръв. Има стелт моменти и почти винаги може да елиминирате противниците без да ви забележат, от близко или от разстояние, но никога или в много редки случаи ще може да минете дадена мисия изцяло без да ви забележат.
Rise of the Ronin предлага и доста възможности за апгрейдване на героя ви, но много от тях ми бяха безмислени. Можех и без тях, но се налагаше да ги взимам, ако исках по-яките умения и апгрейди. Извън Combat, като споменах, има сравнително доста неща за вършене, като стигането от точка А до точка Б става или пеш, или с кон, или с глайдър, или с вашата претегляща кука. А самите дейности не ми се струваха като огромен списък с досадни задачи и вместо това съм прекарвал часове да обикалям различните зони в играта и да убивам бежанци, да се моля на ултари и най-важното, да галя котки, като при някой трябва да бъда тих, за да ги издебна и да ги гушкам. Има и други видове странични мисии, странични дейности, но котки в life. That's one fucking nice kitty right there. Като споменах мисии, има няколко вида. Главните, които развиват историята, второстепени, които подобряват взаимоотношенията с героите в играта и в зависимост от това получавате различни екстри, и третостепени, които по никакъв начин не влияят на историята, а са за получаване на експи и готини предмети. Някои от главните мисии са прошогунатски, а други антишогунатски, така че внимавайте коя страна ще заемете. Самата история е доста интригуваща, като всеки път много трудно оставях джойстика. Не е някаква ултра уникална, но драмата, екшена и каста ме караха да продължавам напред и да искам още и още. Понякога се взимат решения, които определят кои персонажи, главни или второстепени, да умрат или не, като някои от тези решения влияят доста на историята, а други не чак толкова. По-скоро дали ще срещнеш дадено NPC по-нататък в приключението или ще стане част от екипа ти. Като споменах екип, през цялото ви приключение в Rise of the Ronin ще набирате нови членове, ще създавате нови приятелства, като някои от новите дружки могат да ви помагат в някои мисии. Има и онлайн кооп, където вие и още трима човека може да минавате историята заедно. Уви, нямах възможност да тествам кооп режима преди да излезе играта на пазара, но нямам търпение да пробвам с приятели. Let's do this together. От към графика, Rise of the Ronin е окей. Не е Next Gen графика, но има различни режими на игра, които да избирате. Дали ще предпочете повече фреймрейт, което е важно за бързи екшън в играта, или да е красива за очите, но така фреймрейта пада сравнително доста. Музиката и цялостния аудио дизайн са топ. Винаги ми изпълваше с адреналин всяко едно парче и всеки един сблъсък на острията или колене на противник. Преди да си закупите Rise of the Ronin, трябва да запомните две неща. Не е Souls-like и не е Ghost of Tsushima 2. А ако тръгнете с нагласата за второто, то можете да се разочаровате. Въпреки това, ако сте фен на екшен игри, на самурайски игри, то Rise of the Ronin е определено за вас. Давам на Rise of the Ronin 9 от 10. Да, играта не е Next Gen на самурайско живяване, има на такова чувство, цялостна визия на японска игра. Няма вид на типичен PlayStation ексклюзив, но изключително горещо препоръчвам. Щом с удоволствие обикалях картата и изпълнявах почти всичко, що видя, без да ми е скучно, значи Team Ninja са се справили според мен. Ако не друго, то поне заради заребяващия комбат, дайте шанс на Rise of the Ronin. Няма да съжалявате. I will watch over you all. As your blades carve a new future. Това е моята оценка за Rise of the Ronin. Надявам се с това видео да съм ви помогнал при избора дали да си закупите играта или не. Когато се добрете до Rise of the Ronin, искам да чуя вашето мнение. Иначе ако ви хареса това видео, оставете някой лайк, коментирайте, споделяйте с приятели и познати и ако сте нов канала, ще съм благодарен да се абонирате и да кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа и много други от мен, Crazy R. До следващия път, чао! As the smoke rises, so shall we.